Продължаваме нашия разговор с господин Константин Фичев за знаменития род на уста Кольо Фичето и на не по-малко така значимите за нашата национална история и национална памет негови потомци. При това обаче искам за секунда да покажа една книжка на двама мои приятели от Дряново. Това са Генчо Витанов и Витан Витанов, баща и син. Духът на точно делото на Кольо Фичето и духа. Аз без да искам да правя грешка, но грешката е вярна. Той е също. Да, ето ги тези двама мои приятели. Аз така надявам се в недалечно бъдеще да ни гостуват, да направим каквото можем. Защото и ето на община Бяла е една такава... Тя е вече старичка, нали, от една предишна, но има много жива дейност в Бяла и мен много ме радва това и хората възприемат с надежда всичко, което се прави. Сега да продължим по-нататък за вашия род, където има адски интересни неща и обстоятелства и съдби, разбира се, в тия бурни промени в 20 век, логично. Около 15-та година дядото на дядо ми Константин Фичев се премества от Русе в София, където си строи къща и започва работа в Софийската митница като старши оценител към нея. Тоест с финансово образование. Да. Имаме семейството запазени документи от него, така интересни. Чисто, например, документа, който удостоверява, че доброволец в Сръбско-българската война, някои ордени, които е получавал граждански. Да, това беше една чудесна снимка. Обща. И този човек фактически умира през 1952 година в Троян. Но за това нещо ще стане дума малко по-късно. Защо в Троян и така нататък. Сега смятам, че е редно да обърна внимание на прадядо ми като личност. Това беше гърба на една картичка, изпратена от него до дядото на дядо ми. Прадядо ми, Иван Константинов Фичев, завършва военното училище в София. След което Балканската война мисля, че ако не се лъжа, неговия випуск е предсрочно пуснат в действие, т.е. станат командири. Да, то има недостиг на офицери и на подофицери. Да. Предната снимка е заснета в новоосвободения Одрин. Да, ето тази снимка. В новоосвободения Одрин са седнали на побира в някаква тяхна там известна местен ресторант. С Димитър Димитров от Лондон правихме едно предаване Българския Одрин, тъй като града е български няколко месеца. Прадядо ми беше в средата на фотографията. След което прадядо ми за около 2 години заема длъжност в българското представителството в Букурещ. И има един период от няколко години, в който аз не знам точно с какво се е занимавал. Може ли само, извиняйте, за секунда да се върнем към генерал Иван Фичев, да кажем просто няколко думи за него, защото пък Букурештския мирен договор, там водача на българската делегация е точно генерал Иван Фичев. Генерал Иван Фичев е първия син на първия син на Никола Фичев. Тоест първия внук на майстора. Да. На майстора. В Цариград се обучава в Робърт колеж. Прадядо Иван, като е починал, сина на Кольо Фичето, като е починал, се е наложил да се прибере в Търново. После в Италия следва. После, да. Много добра школа е била италианската, в Торино. В Торино. Генерал-щабна академия. Всички тези документи могат, т.е. от завършванията, от дипломи, атестати, могат да бъдат видени в различни архиви в България, например като исторически архив на БАН.
Военния архив в Търново. Военен архив в Търново също. Само, че да продължим с така по-близките ви, по-скорошните ви предци, нали, тъй като... Но Иван Фичев просто да не го игнорираме, защото все пак е голяма За мен е фигура. много важно да говоря за прадедо ми, защото той е от така наречените бивши хора Да, репресиите на в комунистическия режим. България, защото той от 29-та година постъпва в Българска държавна полиция, като минава през цялото кариерно развитие, което предлага тази институция. Бил е командирован не мога дори да се сетя къде не е бил командирован през всичките тези години до 1944 година. И като околийски началник, и преди това като инспектор, младши, старши, общо взето цялото кариерно развитие е минало. Пък и МВР тогава покрива ресорите на поне няколко днешни министерства. Да, това регионално са чудесни снимки, да. които са... Тази е страхотна от 1937 година. Фактически 36-та година, между 36-та и 39-та година прадядо ми е началник на отделение В към Държавна сигурност. Точно от този период виждаме фотографии в момента. Това е тук, той е с папионката в ляво. Да. С по-светлия костюм, ако може така да се... Но има на една от тях много интересно нещо точно от това събитие. Има още една фотография, която показва, че дори фактически съвсем нормално е мюфтията да бъде със свещеника при такива клетви на служители. Ако има еврей, има и равин. Ето точно тук е. Дядо ми е вдясно с по-светлия костюм с папионката, а още по-вдясно в него на фотографията се вижда мюфтият. Да, вижда се. Да. С бялата челма. Да. Дори в този период, и то точно 37 година, ако не се лъжа, 15 юли или 20 юли, вие ме поправете, като може би предполагам, че е било вид награда това към него, е бил посочен като началник на охраната на двореца София по време на раждането на престолонаследника Симеон Търновски. Имаме документи за това. Юни, след 20 юни ли беше? Да. Около, те са били няколко дена. Това е на 16 юни, да. Да, 16-20, там, точно така. И тогава получава орден Свети Александър като награда за тази дейност. След 1937 година заема длъжността помощник столичен полицейски комендант, като отговорностите в тази му служба се изразяват и в отпечатването изобщо написването и отпечатването на първите български учебници, полицейски учебници в отдел учебно-подготвителен, както и така е участвал и в изработката на новите униформи при реформата. Тук е пред Народното събрание втори отляво надясно. Да. Пред Народното събрание с други висши полицаи. И през 1941, т.е. през 1941 година става помощник столичен полицейски комендант, а през 1943 година става областен полицейски началник на разположение. Тук е важно да споделя, че този човек, прадядо ми, имаме документи и снимки и покани от тези събития. Е рисувал то доста успешно. Има самостоятелни изложби не само в София и страната. И аз смятам, че това е този му афинитет към чисто приложна дейност и към изкуството изобщо като цяло е наследство от неговия прародител. Да. Между другото, това го има и
И при баща ми също. Имам изключително много запазени писма между прадядо ми и прабаба ми. От различни места в България, където той е бил на служба. В които под текста от тях биха могли да се разчитат много важни исторически събития за страната. Стига човек да е запознат, защото той никога не говори в прав текст. Тоест, едно за да не товари излишно с притеснение за своите близки, и второ, защото това е била част от неговата длъжностна характеристика, фактически. И през 1944 година на 20 май е назначен за областен полицейски началник на Пловдив. Имаме пак и от тогава чудесни писма, като в едно от тях ми направи много силно впечатление как той описва, понеже той имал сведения за цялото царство и в новите предели, и в старите предели, как върви икономиката, защото това също е било едно от задълженията на полицейските началници. В това писмо той споделя на прабаба ми, че невиждан урожай в цялото царство за 1944 година лятото. Да. Дори казва, а пък в Беломорието е пък нещо нечувано. До сега възрастните хора казват, че дори не е имало толкова голяма реколта. Това се дължи както на природата, така и на грижите на властта, защото има агрономи се назначават. И е важно да се сподели точно тук е момента, че продължава. Но ние българите казваме, че много хубаво не е на хубаво. Да, предчувствие. И дано да не стане така, че да хванем съветската армия с това жито. Нещо друго лошо да не се случи. Не го казва в прав текст. Да, ясно. Да, негово задължение, понеже е имало много саботажи от страна на, нека да кажем, че са хора извън закона. Да. От така наречените шумкари, които от 1941 година получават нареждане да излязат във въоръжена борба. Те се опитват по всякакъв начин да саботират икономиката, производството и така нататък на българското царство. Така че техна задача е била, и той вече като е имал служебен автомобил, една от неговите задачи е била да обикаля из цялата си област, подчинена му, да види дали всичко е наред. Понеже не остава все по-малко време, какво става след 9 септември? Това е поучителното в случай. Има със сигурност преки доказателства. Дори други телевизии направиха филм по тази тема. На самия 8 септември Гешев е отишъл в Пловдив с намерението да емигрира в Турция, ако мога така, да избяга в Турция и оттам може би в друга страна, като прадядо ми е забелязан с Гешев в една от централните сладкарници. Аз предполагам, че това е сладкарницата на хотел Молле, която се намира точно срещу областната администрация, сградата на областната администрация, откъдето двамата се твърди с шофьора на Фичев и с колата на Фичев са тръгнали към Свиленград. Сега, тук вече историята е малко мътна, защото има различни сведения и от Андрей Праматаров различни. Някои казват, че са го застреляли на място на границата Гешев с прадядо ми, което не е вярно, защото прадядо ми после от мазето, както се изразява, успява да изпрати няколко бележки до един свой приятел адвокат в Пловдив, който да му носи храна, понеже и дрехи, защото там явно където са ги държали няма. Явно новата власт. Да, арестуван е бил. Да.
Аз ходих в комисията по досиетата, нищо не пише конкретно, но в един от документите пише, че предполагаемата му смърт е около 5 октомври. Тоест той е ликвидиран някога тогава. В Ловеевите дни и нощи след 9 Няколко септември. месеца след точно 9 септември. Понеже наистина времето накъсява, дядо ви също е... Дядо ми, значи цялото ми фамилия... Аз знам, че сте много свързан с дядо си. Прабаба ми получава известия от комунистическата власт, че трябва да напусне Софийската къща, заедно с свекъра си, възрастен човек вече. И фактически трябва да си заминат от София, като изберат град или село, който не е областен. И тя, разбира се, предпочита да се прибере при своите родители в Троян. И така се преместят в Троян. Не са им позволявали работа много дълго време, години наред, което знаете, че по това време човек без работа е обречен реално на гибел фактически по този начин. Дядо ми е бил изкарал военната си служба в мините в Бухово, където е копал уран за това са урановите мини, да. Като неговия дядо Коста е починал в същия ден, в който дядо ми е тръгнал за казармата. И какво си е казал стареца, нали, аз си мисля, те взеха ми къщата в София, убиха сина ми, сега ми взимат и внука. И го пращат в уранова мина. Да. Аз за какво да живея? Нали? Да. И така и е починал наистина в същия ден, в който дядо ми е тръгнал за Бухово. Общо взето, съдбата на десетки хиляди българи, според мен, е това. То по същия начин може да говорим и за рода Обретенови, за други такива родове, които също комунистическата власт не ги жали въобще. Но все пак тук в по-новата история вашия род продължава да си заема място в Троян специално и не само. Ние успяхме да си върнем някои неща след мисъл като чисто семейни. Като дядо ми беше първия демократично избран кмет. Точно това, поне отминахме тези кметски избори, знаем какви емоции, особено за София имаше. Тогава беше, аз си спомням, въпреки че съм бил много малък и наистина беше много така интересно време. Това е наистина революционна, казвам го без всякаква чисто като характерологична... Дядо ми беше много доволен, защото майка му е успяла да го види, че е реабилитиран. И реабилитация на една епоха, на един народ, нали, който е преследван. Защото всичките... И той е реабилитиран, защото той е, нали, син на враг на народа, и баща му е реабилитиран. Тоест, защото... И то самото общество го реабилитира, защото го избира за кмет. Да. Тази присъда, която е издадена на прадеда ми като враг на народа, като колаборационист с фашистска власт и така нататък, е издадена няколко месеца след смъртта му. Понеже госпожа Ваня Григорова даваше много примери Стоян, нека да се запознае с този пример. Казвам го с най-добро чувство. Нали? Дай Боже, ама надали да вярвам. Може много да говорим, но ако... Нещо в заключение да не кажете, тъй като времето изтича буквално. Много е важно българите да помнят българските си родители и роднини, които са били много по-различни от днешните хора. Те са наистина изпитвали любов към българщината, към държавата си. И са били визионери, гледали са напред в бъдещето. Да. Аз си спомням, дядо ми беше съвсем различен човек, отколкото всичките други около нас. Просто те са живяли в друго... Въпреки, че е толкова страдал, нали, цялото семейство. Съжалявам, че ние сме малко ги предаваме в това отношение, но да се надяваме, че интересът към ще направим така, че да не ги предаваме. Нали? Това е наше задължение. Да. Към българщината трябва да направим така, че да бъде по-голям, да се засилва. И да не се забравят читавите хора, читавите българи, защото те бяха добри българи. Професоре, нашите предци. Прекрасно за финал. Аз искам специално да благодаря на господин Константин Фичев. Ще станем да се задависаме, тъй като това е едно послание към всички нас, драги зрители, и към родовата ни памет, и към грижата ни за България. До нови срещи!